България не е Big Brother, 2010 не е 1984. Най-общо с тези лозунги днес се състоя днешния протест пред Народното събрание, часове преди дискусията в парламента по повод промените в Закона за електронните съобщения. Знаете, предполагам, МВР искаше да може да следи интернет и телефонната кореспонденция на всички нас, което стана повод за конфликти и напрежение. Сега темата ще коментираме с юриста от програма Достъп до информация Александър Кашъмов и Димитър Ганчев, главен секретар на Интернет общество България. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първо да ви попитам как премина дискусията. Нещо ново имаше ли? Защото от вторник излезе новината, че МВР дърпа назад и всъщност нещата няма да се случат така, както бяха плановани първоначално. Имате предвид дискусията в парламента? Да. Ами всъщност оказа се, че целта на днешната дискусия е тези, които са вносителите, аз доколкото разбирам, даже още не са внесени тези текстове, които се разпространиха във вторник. Тези, които са вносителите, т.е. депутатите от ГЕРБ, да чуят коментарите на различните страни по тези текстове. Сега няма съмнение, че текстовете са по-добри, отколкото това, което беше прието на първо четене, тъй като най-важното е, че отпада прекия технически достъп чрез интерфейс, който дава огромни технически възможности, на практика неконтролируемо МВР да гледа в съобщенията. Независимо от това обаче, имаше много конкретни бележки, включително от нас от програма Достъп до информация, ние дадохме много бележки. Така, например, въпреки че се стеснява обхвата на престъпленията, за които може да се ползва този достъп, все още те не са сведени до тежките престъпления, както това е по Конституция. Ами има и разни други, които даже житейски ние не разбираме някои от тях, защо трябва да се събират трафични данни, за да се доказват престъпленията. Така, например, за престъпления, свързани с данъчната и осигурителната система, което означава неплащане на данъци, там подаване на неверни декларации. Там не е ясно защо са нужни трафични данни, както и за други случаи, като авторските права. Така, това, което чухме като един отговор днес от прокурор от Върховна касационна прокуратура, беше, че никога не се е знаело утре кое може да бъде доказателство. Това важи за всичко. Точно така, това важи за всичко. А за мен важното беше, че това беше едно ясно признание, че до момента няма никаква логика да се използват трафични данни за разкриване на тези престъпления, за разследването им. Има и други проблеми, които са освен обхвата на престъпленията. Това е факта, че в момента не се предвижда адекватен режим на унищожаване на данните, след като имало достъп до тях. Което означава, че те могат да бъдат пазени от страна на МВР или службите за сигурност за огромен период от време. На практика безкрайен. Другото, трябва да се уреди достъпа до тези данни и трябва да бъде предвиден при отпадане на интерфейса един адекватен срок, в който мобилните оператори и интернет доставчиците са задължени да предоставят. Да дават, да. Което искаха МВР да бъде 2 часа, нали така? Това е абсолютно неразумен този срок и в никакъв случай не е възможно дори технически да бъде спасен. Може би за интернет, за мобилните, може би да е по-лесно. Не знам, аз не разбирам. За мобилните, да, определено е по-лесно, тъй като там информацията е в хиляди пъти по-малко, отколкото е при интернет. Може да бъде спазен, например, за разговорите ви от последните 24 часа. Но дори при мобилните оператори, ако бъде поискана справка за последните 11 месеца, тя няма как да бъде дадена. Чисто физически не може толкова голямо количество данни да бъде разархивирано, сканирано и претърсено за 2 часа. Аз чух един коментар, че дори един принтер не би могъл за 2 часа да я разпечата, дори ако информацията вече бъде подготвена и му бъде пусната за печат. И дори да е много скъпна, да кажем, защото може да бъде... Вижте, няма никакво значение резултата от претърсването на базата данни колко е голям. От значение колко е голяма базата данни, която трябва да се сканира, за да се намери вашата информация. Може нито един разговор да нямате през последните 12 месеца, но търсенето ще отнеме пак повече от 2 часа. Тъй като, за да се разбере, че нямате разговори, трябва да бъде претърсен всяка една минута назад във времето, дали сте говорили или не. Другото, което ви притесняваше вас, е кой ще поеме разходите по това
претърсване и роване из системата и предоставяне на тези данни. И разбира се, това са едни разходи, които трябва да бъдат направени заради МВР, а пък той иска сметката да бъде платена в крайна сметка от гражданите, защото независимо дали мобилните оператори или интернет доставчиците ще я платят, тя ще бъде включена в цената на услугата, което значи във вашата сметка. Значи, тоест аз ще си плащам, ако някой иска мен да ме проверя. Как да се случи тази работа? Откъде на къде, както текущата логика е такава, да. Добре, а каква е информацията, която вие, интернет доставчиците, сте способни да предоставите на МВР? Днес аз се питах, означава ли, че ако някой от вас поиска моята кореспонденция през почтата, през ICQ, през Skype, през какво още, през всички възможни начини на комуникация в днешно време, през Фейсбук, вие можете да му я предоставите? Сега няма еднозначен отговор. Бихме могли да можем да я предоставим. Има апаратура, която може да се купи и инсталира, с която да може да се следи такава информация. В момента това нещо не се прави практически от никой, тъй като няма необходимост да бъде правено. Тази информация не служи за определяне на сметката, не е както при телефоните. Там трябва да знаят кога с колко сте говорили, за да ви направят сметката в края на месеца. В интернет не е така. Няма никакво значение какви са ви трафичните данни за сметката, поради това операторите просто не събират тази информация. Към днешна дата не бихме могли да дадем такава информация. Тоест нямате апаратурата, за да я дадете Няма тази? апаратурата, за да дадем, да. А ако трябва да се снабдите с апаратурата, за да я давате, какво би се случило? И може ли всеки? Тоест тази апаратура, предполагам, че не е евтина. Много е скъпа. Ние сме правили сметка в фирмата, в която аз работя, колко би струвало. Това ще от порядъка на няколко милиона евро. Плюс месечният разход за поддръжката на тази техника ще от порядъка на 20 000 лева. Това означава фирмите да фалират, защото абсурд това да колко може да си много е скъпо. Единици. Много е скъпо. Много е скъпо. Добре, значи, ние около година трябва да работим само за да изплатиме техниката. За нещо, което на вас не ви трябва, иска го МВР. Разбира се. Един от и на вас не ви трябва. И на мен не ви трябва. Аз даже не бих желала. Иначе ще ви го включим в сметката и ще го платите, но той на вас не ви трябва. Някой да ми чете кореспонденцията и си мисля, че това е нещо лично. Мога да пиша каквото си желая. Никой няма достъп до тази кореспонденция, нали така? Това е така, но ние в момента не говорим, слава Богу, не говорим за съдържанието на кореспонденцията, говорим само за това с кого си кореспондирате. Да, и от тази гледна точка, и двата аспекта. Да, надявам се никой да не му хрумне да иска от нас да пазим и съдържанието на кореспонденцията, защото това вече би било прекалено. Знаем ли? Добре, най-коментираното по отношение на този закон беше дали противоречи на Конституцията. Вчера попитахме в това студио един депутат от ГЕРБ, който е член на правната комисия и ни гостуваше. Нека да чуем неговото мнение, за да го изкоментираме след това. Колеги, видео. Данни. Аз ще ви дам един пример. Пощенския раздавач, който ви носи кореспонденцията, знае на кого, с кого се пишете, на кого пращате колети. Това лични данни ли са? Това нарушение на Конституцията ли? Значи тук се преиграва с тази тема, защото се говори за един тотален контрол, за това, че ще се следят, ще се бърка в личния живот на хората. Тук става въпрос само за това кой с кого, на кого е звънял и откъде е звънял. Движението по клетките. Без да се контролира съдържанието на разговорите. Съдържанието на разговорите е предмет на специалните разузнавателни средства. И затова ние не считаме, че се нарушава Конституцията. Значи мобилните оператори разполагат с тази информация. Те не нарушават Конституцията, а с следенето в интернет, и то не е следение в смисъл разполагането с данните, и то след като съдия разреши при един строг контрол да се ползва само това. Движението на този, който е заподозрян в извършването на престъплението. Откъде е звънял, на кого е звънял, за да може това да го ползва МВР. Така че ние не считаме, че се нарушава Конституция. Имаше железни аргументи. Аз не съм юрист, но понеже той е юрист и вие сте юрист. Това с почтата, което беше дадено като пример, че пощенският пощальонът знае да кажем аз с кого, от кого получавам писмо или на кого пращам. Ето това също са своего рода лични данни. Не е ли така? Има логика в това, което каза господин Димитров. На мен, честно казано, ми обягва логиката. Примера не е нов. Той беше измислен, или поне аз за първи път го чух, от Татяна Дончева по време на миналия парламент. Където имаше подобни опити да се прокарат. Където имаше абсолютно същите опити. На два пъти, да. Поне на два пъти. Нали, можем да ги сведем и до 3-4. Значи, защо не е верен този пример с пощенския плик? По повече от една прости причини.
Първо, МВР не е пощальон, доколкото ми е известно. Нито пощальона е МВР. Второ, пощальонът не запомня адресите на всички изпращачи, на всички получатели. Трето, в почтата няма система, която запаметява всички изпращачи и всички получатели. Четвърто, почтата няма функции на силово министерство, нито има някакви възможности да въздейства политически спрямо тези, които обслужва. Единствените пратки, които се записват, са международните пратки в България. В този смисъл е абсолютно невъзможна национална база данни, така както МВР получава достъп до национална база данни, ако чрез интерфейс може да гледа в тези трафични съобщения на интернет доставчиците и на мобилните оператори. По всички тези множество причини, както и поради факта, че пощенския плик не идентифицира нито мястото, на което се намираме, нито времето, на което доставена пратката, освен деня, когато е препоръчено писмо с обратна разписка. Поради всички тези причини можем да кажем, че логиката обягва на една такава аналогия. Все пак аз мисля, че ние сме едно европейско общество, което не може да бъде забаламосвано като 4-годишно дете с подобни аргументи. Слава Богу, в парламента почти няма хора, които мислят и говорят по този начин. Напротив, всъщност искам да кажа, че тези обществени обсъждания, които бяха започнати още от МВР миналата есен и сега продължават в Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред, която е водещата комисия по този проект, се води дебат на едно много по-високо ниво, в това число от депутатите от ГЕРБ. Така че едно подобно изявление аз мога да окачествя като едно изключение, едно изолирано мнение, което не намира опора в никакъв случай в мнозинството в парламента. Между другото, аз обичам да питам как е в съседните нам държави или пък членове на Европейския съюз. Знам, че в Германия имало някакъв опит да се прокара подобен закон, но също е бил отворен. Мина и го съдят в момента. Аналогичен закон, нали така? Да, там се съди